Здравейте, ще ви покажа как се прави истински италианско паста. Заповядайте. Е, това е божествено. Типова паста. Днес ще направим едно рагу с шери домати, моцарела и босилек. Бела Италия. Уникално. Добре, може ли аз да отрежа малко? Да. Това е машината, която прави абсолютно всичко сама. И малко забравихме да отрежем. Трябва да режеш слънчогледата. Да сием. Добре. Сега ще нарежем на две, че малко от снимането пастата стана на форма. Но така или иначе ще бъде вкусна. Това е интеграле, пълнозърнесто брашно. Вижте колко е симпатично. Чакай да ти покажа друго слънче. Емо, сложим единия нож. Да си я реже сама. Е, това е... Но се занимаваме с нас. Да, ето. Слага се тук. Значи, много обичам такива някакви устройства и машини, умни. И сега автоматично си режа. Така ли? Тази паста може да я опитате в Интер Експо до събота. Супер! А Реди, ще ни кажеш ли какво се сложил като да, съставки? Тук има типово брашно, вода и сол. Това е. А зехтинче? Зехтинче не, тук не. Защото е диетична. Да, защото нали? Диетична. Защото да. Е диетична. Това е перфектен вариант за хората, които искат пастата им да е малко по-диетична, както се казва. Топ! Много, много си красиви, виж това е. Много са красиви, наистина. Уникално. Вау! Армиджан! Супер!